Под знака на училищния звън премина днешния ден в цялата страна. С много цветя и усмивки влязоха в класните стаи и най-малките ученици, първокласниците. Да пожелаем на добър час на всички. Здравейте, вие сте с новините на ТВН, аз съм Анита Соколова. Първият учебен ден – гледни точки. Да пее или да не пее паметникът в Добрич. Новините от днес за Балкан Офроуд Рали. За 11 момичета и момчета зазвъня звънецът на частното училище в Русе. Децата с радост разгледаха класната си стая, в която всеки ден ще откриват нови знания. С този ключ ще отключваме по една врата на различното познание по английски език. Има една врата по български език, една врата по математика. Ключът ще отключва вратите на познанието, което те всеки ден ще откриват с помощта на своята учителка Нина Фаимова. За нея самата днешния ден е особено вълнуващ. На всеки 15 септември се вълнувам, то ми личи. Днес сутринта, като тръгвах, се казах, че няма да остарея никога, когато работя с деца. На какво искам да ги науча? Преди всичко да бъдем хора, да се обичаме помежду си и със желание да идват на училище най-вече. Всичко друго се постига, когато има желание. За Анджи и Ява днешния ден е особено специален. И двете споделят, че очакват не само да намерят нови приятели в училище, но и да научат много нови неща. Много е забавно там и аз искам да науча да чета и да пиша много хубаво и да ми правят навсякъде шестици. Ала си пожела да научи английски и да чете добре. Да имам много хубави оценки в училище. Да нямам никакви двойки. Децата бяха посрещнати на училищния праг по стара традиция с хляб, сол и мед. В класната стая ги очакваха букварите, книжките и тетрадките. И китка здравец за късмет. 1000 деца прекрачиха днес прага и на най-старото русенско училище Соло Христо Ботев. Най-вълнуващ днешният 15 септември бе за първокласниците и техните учители. За 178 път училищният звънец посрещна ученици в гимназия Христо Ботев. Над 120 малчугани с трепет и вълнение прекрачиха училищния праг под венец от цветя. За Бисерка Петрова това е 28-та година като преподавател, а тази година отново посреща първи клас. На много неща бих искала да ги науча, да ги възпитам, да изкараме 4 прекрасни години, вълнуващи и емоционални. Малките ученици на Бисерка Петрова искат да научат много неща. Да се науча, да пиша, да пиша, да смятам. Много е хубаво да учиш. Оценявам много добре. Тържеството в гимназията по традиция събра възпитаниците на учебното заведение във вътрешния двор на сградата. Зданието, построено преди повече от 100 години, има нужда от спешен ремонт заради напуканата мазилка, която се сипе от години. Надеждата е скоро реконструкция да има. Средният двор не ни пече да работим с такъв ентусиазъм. Дай Боже да стане, но искам да ви кажа, че всички колеги си вършат въпреки това много съвестно работата. А пък ако стане още по-добре. Така очакваното освежаване на сградата, в която някога е била първа мъжка гимназия, вероятно ще започне през следващата година. И така, тържествата в училище Христо Ботев ще станат още по-весели. Атрактивен спектакъл на открито, представен от Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, предшества първия учебен ден в Русе. Събитието събра много публика пред доходното здание и подготви настроението за 15-я ден от септември. Както му прилича, Националното училище по изкуствата в Русе се постара да придаде нестандартна форма на откриването на новата учебна година. Артистичната акция по вода беше подготвена отрано по време на учебната практика с преподавателите от училището и в работилниците с арт-педагозите.
С живото участие на общинския биг бенд Русе, пространството пред доходното здание се превърна в сцена за инструменталисти, певци, танцори, художници. С една дума, един атрактивен и динамичен спектакъл, облечен във формите на новите технологии. Талантливите възпитаници на училището с такова удоволствие забавляваха другите и самите себе си, че не оставиха никакво съмнение в бъдещите си намерения – да се развиват, да се конкурират, да печелят награди и да бъдат сред най-добрите. Спектакълът «По вода» беше подкрепен от фондация «Русе град на свободния дух» и подарък за всички в навечерието на новата учебна година. Все по-малко студенти кандидатстват за инженерните специалности, въпреки глада за кадри в тази сфера. Това коментира ректорът на Русенския университет, професор Варизара Пенчева. Кои са най-предпочитаните специалности от бъдещите висшисти, вижте. Традиционен е напливът към специалностите от факултет здравни грижи, бизнес менеджмент и юридически факултет. Университета отчита най-голям интерес към предучилищна и начална педагогика. На практика там бяха запълнени много рано местата. Има проблем с специалност финансова математика. Това е единствената специалност в страната. Тя е акредитирана в професионално направление математика с много висока оценка, кое и разкрива много възможности за завършилите студенти, но към момента имаме записани 7 студенти. Въпреки демографската криза и растящите миграционни процеси, местата в Русенския университет са почти запълнени. Към момента в университета има записани около 1600 студенти в бакалавърски степени. Тече кандидат студентската ни кампания за обучение в магистърски степени, както и започваме кампания, свързана с докторантското обучение. Русенският университет има нелеки ангажимент да произвежда кадрите, които ще обслужват и управляват градът ни, казва професор Пенчева. Близо 10 учебни заведения във Великотърновска област са без физическа охрана и видеонаблюдение, информираха специалисти от отдел охранителна полиция при ОДП на МВР в Старата столица. При извършени проверки в навечерието на новата учебна година е констатирано още, че в района на много от училищата няма осветление, пешеходни пътеки и пътни знаци «Внимание, деца». Близо половината учебни заведения в Старопрестолния град са с почти свободен достъп, поради липса на пазач или портиер. В много училища на практика отсъства сигнално-охранителна техника, няма и видеонаблюдение. Наред с това, служителите на отдел охранителна полиция във Велико Търново са констатирали, че в цялата област има случаи на разбити огради или направо липсващи такива, информира старши инспектор Росен Атанасов. Ние от години това нещо го казваме. Сложете си видеонаблюдение, сложете си сигнално-охранителна техника, слагат. Имат желание, но всичкото е свързано с пари. В някои училища, където са имали 5 камери, тази година са 7 камери. Някъде, където нямало СОД, сега има СОД. Но стават нещата по-бавно. Не както ние искаме изведнъж да стане. Някъде има СОД, само приема сигнално-охранителна техника. Някъде само има видеонаблюдение. Някъде само има физическа охрана, а някъде нищо няма. До ръководствата на въпросните учебни заведения вече са изпратени сигнални писма и препоръки за отстраняване на констатираните пропуски. Проведени са срещи с охранителни фирми, издадени са предписания за действия в случай на терористична заплаха, авария или наличието на съмнителни лица в района на учебното заведение. Обърнато е внимание специално на фирмите за пропускателния режим в училищата, т.е. да се засили, както и наблюдението за съмнителни лица около учебните заведения. И не само за съмнителни лица, ами за съмнителни предмети, вещи и така нататък. С цел недопускане на нападение на децата или на терористични дейности в района на учебните заведения, както в самите тях. Инспектор Атанасов допълни, че ще бъдат организирани специализирани полицейски операции в районите на питейните заведения, в които има малолетни и непълнолетни, с цел спазване на закона за закрила на детето. В Добрич възникна дилема – да пее ли новооткритият преди дни паметник на генерал Иван Колев или не? По този въпрос спорят жителите на града. Местните хора влязоха в спор – да има ли монументът музикално оформление или не? Пеещият паметник в Добрич се приема като изключителна атракция и непрекъснато се трупат хора пред него, за да го видят, но и да чуят как пее. Музикалното оформление всъщност е стария национален химн. Той зазвучава, когато застанеш пред паметника. Фотоклетка улавя движението и активира популярния марш.
официалното откриване на нестандартния за у нас пеещ паметник, в Добрич започнаха дебати, трябва ли да пее паметника или не. Не е лошо. Не е лошо да се чува звук. Пък не знам правилно ли не или правилно. Да, аз мисля, че е добре. Нека да пее. Би трябвало да пее, вижте колко е красиво. Защо пък не, да се почувстваме ни малко по-горди. Както нашите предци са го слушали, воювали са. Аз съм за. Други обаче категорично не са съгласни. Аз не искам също да пея. Защо? Защото не е присъщо да такова нещо, пък да оживява и да пее. Да, иначе много не е хубав паметника, много си го харесваме. Но да не пее. Да не пее. От инициативния комитет е издигнал паметника, подкрепя твърдо идеята с музикалното оформление. Лично за мен така е едно нестандартно решение, но пък в крайна сметка тук не звучи чалга, а звучи българският марш, който е бил преди 9 септември. Това е Шумимарица, това е една свещена песен за българите. Последна дума обаче ще имат жителите на града. Общинската администрация готви местен референдум. Мое лично мнение е, че трябва да пуснем една малка анкета, да бъде ли оставен фона на Шумимарица на паметника или да не бъде. Когато съберем малко повече мнение, да кажем по-миродавно, около 5 до 10 хиляди така гласувания, тогава можем да наистина да седнем на масата и да кажем да, не се харесва от гражданите или да, харесва се. Факт е обаче, че новооткритият паметник е притегателно място както за поддръжници, така и за противници на идеята. Добричли са горди, че след 100 години монументът е издигнат, след като на два пъти идеята пропадала, а събраните средства изчезнали незнайно къде. Новините от страната. Бившият социален министър Ивайло Калфин е кандидатът за президент на АБВ. Решението е взето днес от ръководството на партията. Калфин влиза в президентската надпревара за втори път. На изборите през 2011 година той загуби от Росен Плевнелиев. Все още не е ясно името за кандидата за вице-президент. Двойката ще бъде издигната от коалиция Калфин президент, в която участват АБВ, Движение Гергьовден и още 5 други партии. С поглед и към театралната сцена. Актьорите Владимир Карамазов, Юлиан Вергов и Захари Бахаров гостуваха вчера в Русе с постановката «Спанак с картофи». Представлението е част от националното турне на актьорите и се радваше на пълна зала в Канев център. Ами, щом за го заезеше някои вестни, на някои от културните бата не е възпорта. Той има такива вести, бе, културни. Продуцентската компания на актьорите Трите мечки е партньор на фонд Математика на бъдещето и процент от средствата събрани от продажбата на билети ще бъде дарен. Така тримата артисти ще подпомагат младите таланти от математическата гимназия Баба Тонка. Всеки спектакъл от обиколката на Трите мечки се играе пред пълни зали. Интересът в Русе също беше голям. Напразно чакам да се върнеш всеки ден. Все повече млада публика идва на спектаклите ни. Което е нормално, съобразно рекламната кампания, която правим за нашето представление. Не е просто в един град да се знае, че се играе представление и да се продават билети, а се прави съответната рекламна кампания и мисля, че така трябва да се поддържа едно представление живо. По време на турнето Бахаров, Карамазов и Вергов организират кампанията «Гледай представлението, а не телефона си». Тя приканва зрителите да не използват мобилните си телефони по време на представленията. Флаерите, поставени на всяка седалка, напомнят за първите театрални представления у нас, когато на госпожите е препоръчвано да свалят капелите си, за да не пречат на останалите зрители. Това е едно подсещане, а пък за тези, които никой не са влизали в театър, това е начин да бъдат образовани в тази посока, според мен. Днес Трите мечки ще играят «Спанак с картофи» в Плевен в Народното читалище Съгласие 1869. Турнето им ще завърши в Панагюрище на 7 октомври. Движение и покой съжителстват в една от залите на Русенската градска художествена галерия на Борисова 39. Там е диалогът между живописните платна на Недрет Яшар и скулптора Зюхту Калит. Творческите инвенции на Зюхтю Калит и Недрет Яшар се срещат преди повече от 20 години. Свързва ги общата идея за непреходните стойности в житейския кръговрат и различните изразни средства, чрез които една идея може да се превърне в послание. Зюхтю Калит превъплащава своите художествени образи в камъка, преодолявайки с любов неговата съпротива, а Недрет Яшар влага в иносказателни сюжети символи, които предизвикват размисъл за актуалностите на съвременния свят. Когато посетих първата му изложба, преди много години, аз срещнах една сродна душа, не заради неговия происход,
неговата поетичност, неговата философия, неговата чувствителност, неговата фантазия, неговото въображение, неговата слабост към историята, която на мене ми е вродена, ми стана много симпатична и ние сме много, много близки, сродни души. Нека не искам да звучи така като глише. И нашите неща по някакъв много странен магически начин си кореспондират. Шептят, говорят си. Недретия Шар казва, че просто живее в Истанбул. Иначе си е от тук и това в личен план не може да се промени. Не се променя и отношението му към живота, въпреки че това, което се случва извън ателието, естествено някак се настанява в рамката. Не винаги пътят за осъществяването на една творба не са свързани само с един вътрешен мисловен процес, който интересува само нас, а са едни тревожни моменти, които ги наблюдаваме, които ги съпреживяваме. А и живеем в такъв период, в който тези моменти са наистина доста осезаеми и неминуемо, просто те намират едно отражение в моите неща. Равновесното пространство между движението и покоя е в галерията на Борисова 39 в Русе. Учението и спортът трябва да вървят ръка за ръка. Спортът е здраве. Той възпитава, дисциплинира и ни учи да преминаваме по-лесно през предизвикателствата на живота. На същото се опитва да научи своите възпитаници и треньорът в детско-юношеската школа на футболен клуб Дунав Русе Емил Иванов. След спечелването на шампионската купа на турнира в Албена, дракончетата постигнаха същия успех и на турнир в Пловдив. От футболен клуб Локомотив Пловдив организираха силен детски турнир за деца родени през 2008 година. Надпреварата се проведе в началото на септември по повод 90 годишнината на чернобелите. В нея взеха участие и децата от Академията на македонския национал Горан Пандев. Дракончетата с наставници Емил Иванов и Емануил Варбанов победиха безапелационно Славия София с 5-1, Левски София с 3-1, отборите на Локо Пловдив с 4-0 и 6-0. Русенските футболисти допуснаха загуби само от съставите на Царско село и школа Горан Пандев. Дунав Русе спечели шампионската купа и златните медали, като изпревари македонците от Академията на Горан Пандев и Царско село с голова разлика. Българското лидерство в клас крос-кънтри на Балкан офроуд рали бе отнето след днешния шести ден на надпреварата. Новият водач в класирането е германецът Франк Стенски, който измести Дончо Цанев. Полякът Павел Молго с Тойота спечели шести етап на Балкан офроуд рали при крос-кънтри автомобилите. С третото си място за деня германецът Франк Стенски с Мерцедес детронира от върха на генералното класиране досегашния водач Дончо Цанев. Класа на SSV Багитата Цанко Цанков взе поредна етапна победа, изкачвайки се до седмото място в генералното, но все още е далеч от лидера Николас Хостгайнс от Холандия. При мотоциклетистите най-бърз днес бе Франц Шрайбер от Германия, а в екстремния клас Франк Дюрел е категоричен фаворит за победата и само повреда може да му коства титлата. В макадамовата надпревара на исторически коли Балкан Класик Рали най-бърз бе южноафриканецът Джеф Белс Датсун. А в генералното водач продължава да е Андрю Сидъл от Великобритания, също с Датсун. Това беше всичко в новинарската емисия на TVN в първия учебен ден. Останете с програмата ни и след новините. От екипа ни и от мен Анита Соколова, спокойна вечер!